И здравейте хора, днес ще направя едно кратко ревю за програмата Fraps. Ето я, да отворим. Ето е нея. Само да ви кажа, че тя според мен е доста добра. Ето може да видите настройките. Ето, тук съм настроил. Само искам да ви кажа, че е доста добра, обаче има един недостатък, в който че тя прави доста дълги клипове, доста грамадни, по-ясно да се изразя. Сигурно в другия епизод ще ви покажа някоя друга програма. Тя прави доста дълги клипове, така че вие решавате дали да я изтеглите или не. Ето, този клип е за да ви покажа горе-долу какви са настройките на Fraps. Ще ви дам линк в описанието, откъде да се изтеглите. Или пък може да ви кажа, тя се тегли от Замунда. Като почнете да снимате, ще ви показва в опасато. Клиповете ги прави с малко по-гадно качество, но не е чак толкова гадно. Аз да ви кажа, че моите клипове ги снимам в принцип с Fraps. Но сега клипа го заснемам с Camtasia Studio 8. Ето я. Често да ви кажа, заслужава ли се, заслужава си. Ето с тази програма записвайте. И това беше, хора.